ще ви представя BMW M3 E46 с ръчна скоростна кутия и 343 конски сили. Приятно гледане! Така, както вече споменах, автомобилът е BMW M3 E46 с 6-степенната ръчна скоростна кутия. Нека сега и да покажем автомобила отвън. Така, виждате, така известите за BMW ангелски очи. Колата е в доста интересен жълт цвят, води се Phoenix Yellow, оригинален за M3 E46. Джантите също така са оригинални 18-инчови. Жълти апарати, по-раздути прагове, виждате, черен таван оригинално, четвъртна генерация, заводският рип. Колата е с доста по-готина раздута визия като цяло спрямо обикновена 46-ца. Така също така имаме и хубави гуми, споменах 18-инчови джанти отпред и отзад. И имаме и тези готини дискове, вентилирани с, както вече споменах, жълт апарат. Както вече споменах, отпред и отзад имаме дискови вентилирани дискове, 345 мм отпред и 325 мм отзад. Може да забележите, колата е с фогел на всички прозорци, черно фогел затъмнение. Вече споменах оригинален черен таван и този интересен цвят. Интересно ми наистина как ще се държи този автомобил по завоите, защото това е едно много истинско BMW. E46 поколението е доста директно, доста стабилно, доста приятно за завои. С тегло около 1 тон и 500 този автомобил. На екрана ще се пише колко точно тежи. Но наистина доста лек автомобил с 343 конски сили, 365 Нм, 6-степенна ръчна кутия, задно предаване и наистина се надявам този автомобил да е много приятен за каране. Четвърната генерация споменахме и мисля, че това е всичко, което мога да спомена за този автомобил отвън. Готина визия, готини джанти и хайде да го покараме. Така набързо да покажа интериора. М-ко волан, все пак оригинална М-ка. Виждате километраж до 300 км в час отраво, оборотомер до 9000 оборота в дясно. Така, нека да покажем и така. Ето я. Ръчна скоростна кутия, седалки М-кови, то всичко в тази кола, тя си е оригинална М-ка. И хайде да парим и да я чуем. Ще реда газ тук на място, защото колата е вече позагрява, стоя доста време запарена. Така. Окей. Първият автомобил ще се ръча скоростна кутия за сега. Втора. При всяко едно подаване на гъста усещам как смучи колата. Въздуха, не знам да ги споменах, но колата е абсолютен сток, няма никакви модификации. Колата за момента си абсолютен фул сток. И като подам газ, чувам как смучи просто от филтъра. И така, нека да разгледаме и този автомобил отвън, да го погледнем отново. Наистина, изключително готин, красив автомобил. E46 е една доста готина кола, особено като имаме и M3,
каквото си говорим, не е М3 вариантите, с каквито и кабелници, с каквито и брони да са прагове, какъвто и пакет, няма как да вадят толкова готина визия. Просто наистина тук автомобила е изключително брутален, може да забележите черните джанти, черния таван, четворната генерация и още много неща правят този автомобил много готин. И както вече няколко пъти споменавам, дойде моята любима част, а именно заводите. Така, тук даваме назад. Цилиндър е доста приятен. И нека да видим това истинско М3 как се справя по заводите. Него, който означава трета. Наистина просто уникален автомобил. Не се наклоня въобще, стои си пътя. Гледам отново. Малко пета за посок. Много е директен автомобила. Наистина. Red 46 версията е доста по-срещна на 6-степенната кутия, спрямо 6-степенното SMG автомат. Надявам се скоро време да мога да ви покажа едно много готино M3 E92 от следващата генерация вече, с сръчна кутия също, което там също е много готино. Надявам се скоро да мога да го снема и да ви го покажа. Много кикдаун. Така, нека да видим горе-долу как тръгва този автомобил от старт, без да го мерим. На крайния клипа ще замерим 0 до 100. Наистина много бърз автомобил, изключително добро поведение. Така.
Ами вече минахме главната отсечка, която минаваме в нашите пилови шофирания и искам да ви изразя едно мнение за този автомобил. Изключително директен, изключително приятен, доста нисък, не се мърда въобще завоя, дори много директен, което леко ми поречи този автомобил, ако му свикна, може да стане изключително бърз за тези завои и ускорението е доста приятно. Да, не е бърз, колкото най-новата М3, която снимахме в едно от предните видеа. Може да видите, ето тук, горе ще остава снимка. Не е толкова бърз този двигател и кутията, но като цяло наистина е изключително динамичен автомобил с много хубав звук. Като казах двигател, нека да разкажа малко и за двигателя. Тук имаме M-Power-овия двигател, който се води S54, B32, 3,2 литров, 6-цилиндров атмосферен двигател, без директно впръскване, с бензин и, както вече споменах, 343 конски сили, 365 Нм. В заводски вид този автомобил е заводски. Какви доработки могат да се правят, да ви разкажа. Може спортен филтър да се направи, да се изкара с Cold Air Intake, да се направи ремап с един софтуер и ремап, както искате го наричате. Тази кола ще върви много повече и ще стане около 360 коня. Някои хора слагат спортни валове, друга генерация, за още по-хубав и плътен звук, но повече от 370-380 конски сили този двигател не може да изкара вече, ако не се сложи турбина или компресор и стане над 500 или 600 коня, но вече не смятам, че някой би направил толкова сериозни подобрения по своят S54, B32. Наистина колата е много добра и изключително добре балансирана. А сега искам да ви спомена няколко неща. Ако съдържанието, което правя в този канал ви харесва, ще ви помогна да се абонирате, като не забравяйте да си чукнете камбанката, да си пуснете всички известия, след което да харесате това видео, ако ви харесва. Ако ли не, отидете на предните ни видеа, имаме още пилови шофирания, в бъдеще ще правим още по-готини, или коментирайте под този клип какъв автомобил бихте искали да видите, какъв модел, каква марка, или ако някой от вас има готин автомобил, който смята, че би си харесал на широката публика, може да се свърже с мен, да ми пише коментар в YouTube или да ми пише в TikTok. Линк долу в описанието за TikTok или след малко ще го покажа. Може да се свържи с мен и да направим един клип. Не се притеснявайте, много хора се свързаха. Може едно от следващите ревюта да е на ваш автомобил. Така, ето това е моят TikTok акаунт. Който иска, нека да ме последва, качваме видеа, качваме по-често сторита. Както вече знаете, качвам всеки вторник и всяка събота, но но за час може да следите тук в TikTok или да се свържете с мен. Ето това е профила. Също така, да ви кажа още нещо, че автомобилите, които снимам, повечето са на хора. Днешният автомобил, момчето просто пожела да остане анонимен, да не му споменавам TikTok акаунта и няма да го споменавам, абсолютно ще му уважа неговото желание, но ако вие желаете, дайте ми автомобил да снимам и ще ви рекламирам вашия TikTok акаунт на някой приятел или на който решите вие. След като направих реклама и на мой TikTok акаунт, нека да се върнем към автомобила. Вече ви разказах за двигател, разказах ви за другата скоростна кутия. В принцип тя е 6-степенна ръчка, а ръчна кутия е подразработена на SMG. Основата кутията, която се слага в автоматика M392, вече 7 предавки имаме там. В M560 се слага също, но тук е доста по-стара версия, но наистина смятам, че тази кола като една истинска М-ка трябва да е с ръчната кутия за максимално удоволствие. Така, отново сме вътре в автомобила, може да видите, много е готин, волан, всичко ориентирано към теб. Нямаме ги новите дигитални табла, навигации, километражи нови, нямаме такива работи. Хайде сега малко да подадем газ, защото този автомобил звучи много добре. Слушайте.
Лично на мен този звук много ми харесва. Първо на първо с поднасяне, разбира се, това е BMW. Както правим накрая на всяко едно видео, и в това ще направим така нареченият Launch Control. Този брутален автомобил, за целта вече съм си пуснал аварийните, колата е ръчна кутия, нямаме Launch Control от началото на 2000-та година или началото на 90-те с тези модели, така че тук сме само с ръчка, каквото направи човека зад кормилното устройство. Така, за целта малко ще се поизместя, защото не искам да въртим толкова много на пясъка. И гледайте сега какво ще се получи. И така, нека да видим какво време даде този автомобил от 0 до 100 км в час. Може да видите 5.0,3 секунди до 100 и 0,60 мили за час, 4,78 секунди. Ами смятам, че това е едно много добро време, като този автомобил трябва да дава такова време до 100, но тук не е това най-важното. Наистина, поведението в завоите, начинът по който ги взима е много по-важен фактор за тези пилови шофирания. Ами това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Начините за подкрепа вече ви казах. Абонирате се за канала, чуквате камбанката, харесвате клипа, коментирате под клипа, какъв автомобил бихте искали да видите. Ако имате готин автомобил, свържете с мен или тук като коментар в YouTube, или ми пишете на лични съобщения в TikTok.